Четвърти урок. Беседа от учителя, държана на 31 декември 1923 г. пред класа на добродетелите. Присъстваха всички, с изключение на Сотирка от Варна и Пенка от Стара Загора. Вън бе снежен ден. Дълбок сняг и мъгливо. През времето, когато учителят ни говореше, постепенно взе да се прояснява и към края вече изгря слънце, но все пак беше доста студено. Кратка молитва. Ще ви прочета втора глава от Галатяни. Тази глава е малко тъмна за вас, нали? Аз ще направя едно съпоставяне. Всеки един живот е така тъмен за човека, както тази глава, която току-що прочетох. Сега вие сте млади. Често хората мислят за младите, че не знаят да живеят или че не живеят правилно. Някой път у вас се заражда желание да отидете да си поживеете в света на широко. Но това живеене навън в света аз го уподобявам на следното положение. Представете си, че някъде държат стотина прасета все в кочина. Но не е в обикновена кочина, а в хубави постройки, но пак са кочини. Там ги хранят много добре, угояват ги и те са така управенички. А други стотина прасета живеят в гората, изоставени от човешка грижа, ходят, ровят навред с муцуните си и намират тук-там нещо за ядене. Те не са така управенички. Тези мънички прасета ще имат две различни мнения по въпросите. Едните ще кажат: ние в гората не ходим. Нашия господар е отличен, хубаво ни гледа, топличко ни е. Но иде Коледа. Те не знаят какво ги чака. Радват се само и скачат из двора. Те мислят, че щом хората имат елхички и подаръци, че и за тях ще има нещо хубаво. Но като дойде Коледа, тук-там се чува квичене, докато всички изчезнат. Остават само тези в гората. Та когато някой казва: аз ще отида в света да си поживея както трябва, това е положението на онези прасета от кочината. Човешката история не помни някой, който да е бил в света и в крайните резултати да го е постигнала по-добра участ. Затова човек трябва да възвърне своята свобода. По-добре е да е в гората. Гората, това значи между всички хора. Човек душата си трябва да има предвид всички хора. Да живее в гората, подразбирам, да живее с цялото човечество. А да живеете в кочината, подразбирам, че това е само косвено разбиране на живота. Кочината е едно косвено живеене между хората. Идете и ще видите. Един е демократ, други е радославист, трети е социалист, четвърти е православен, пети е католик и други. Такива дребни възгледи, това е кочина. Един ден направиш една малка погрешка, хайде из кочината навън те изхвърлят, изчистят те от партията. Имам предвид всичките човешки наредби и нареждания. Тия нареждания, които съществуват в света, са хубави, но трябва да знаете, че те са само предисловие на божественото, на реалното. Човек не трябва да се противи на човешкото. Един закон трябва да спазвате. Никога човек не трябва да жертва в себе си божественото за човешкото. Дойде ли се до там да се противопоставяте? Ще кажете:
Човешкото трябва да отстъпи на Божественото. Това е закон. Сега всички ще имате една опитност, която в света ще научите. Няма по-хубаво нещо в света от това, човек да бъде в общение с Бога. Аз вземам Бога тъй, както душата го разбира. Вие ще имате това положение, може би 2, 3, 5 или 10 пъти в живота. Тази опитност ще я придобиете само тогава, когато ще минете през една голяма криза, когато ще мислите, че всичко за вас е свършено, че всички сте изоставени. Когато останете сами в една бурна нощ, тогава ще изпитате Божественото. То отвсякъде ще изпъкне. Тогава ще видите една ръка, която ще ви подхване и ще каже: не бой се. Това Божественото се явява изневиделица оттам, откъдето никога не сте мислили, че ще дойде. Само тогава ще познаете какво нещо е то, когато няма кой да ви помогне, а сте в нужда, и когато мислите, че с вас е свършено. И когато то дойде и ви помогне, ще кажете: значи имало е нещо по-съществено, отколкото съм предполагал. Та, когато някой път дойдете до тези моменти на отчаяние, трябва да знаете, че сте наблизо до тази красива опитност. Най-страшните опитности, най-големите мъчнотии са само предговор на онази велика опитност, която душата може да придобие. Аз наричам тази опитност придобиване вярата на светлината. Две положения. Когато топлината идва, тя помага на живота, на здравите хора помага, но болните уволнява, праща ги на почивка. Няма защо болните да се мъчат. Сега обратното. Когато студът идва, гниенето се спира, но същевременно се спира и растенето. Топлината увеличава болките, но увеличава и растенето. И тогава има един закон. Любовта разкрива доброто, но открива и злото. Обратния закон. Злото покрива омразата, но потъпква и доброто. Нали някой път искате някой ваш приятел да не разкрие някой ваш недък? Може да го направи. Ще го скрие, но ще потъпче и доброто. А другия закон е, че онзи, който ви обича, винаги, без да иска, ще разкрие злото у вас. Ще ви направя по-близка моята мисъл, защото виждам, че този закон е тъмен за вас. Беседата е незавършена. Държана е от учителя на 31 декември 1923 г. пред класа на добродетелите.